Стане камера. Айде, върти се сега. Раз, два. Опа! Айде още един път. Айде. Давай. Опа. Така, браво. Айде сега дай така клуба на там по гръб. Дай сега покажи по гръб. Не го спираш, нали? Не. Давай. По гръб така да мърда. Айде, сега кучишката. Айде сега. Гледай как хубаво вече, погледни, ама. Екстра. Погледни, душичка на баба. Гледай как погледни. Браво, Биби! Това е